Продължаваме с коментари от студиото сега с председателят на Българската стопанска камара Божидар Данев. Здравейте, господин Здравейте, Данев. Здравейте, изпълнителният председател. Да, с една малка корекция. Да уточним, благодаря и аз за тази корекция. Добре дошли в нашото студио. Аз обявих темата и в предишните части на предаването. Тя е ясна в контекста на едно интересно ваше проучване. Доклад «Сивата икономика в рамките на България през последните няколко години». Да кажем в началото за хората, които не са се запознали с неговото съдържание, какво показват цифрите за развитието на този сектор на икономиката, макар и неофициален, но така доста важен, сивата икономика. Първо нашето изследване, искам да кажа, е числово изследване. Тоест, ние говорим за точни данни, почиващи на Националната статистика, Министерство на финансите и Евростат. Ние не говорим за изследвания на сивата икономика, които са свързани с експертни оценки, с социологически проучвания, които са доста субективни оценки. Ние говорим за едно числова методика за изчисление, забележете, измененията в сивия сектор, не целия сив сектор. Целият сив сектор е значително по-голям. Ние говорим измененията в сивия сектор и логиката е много проста, тя е макроекономическа логика, че приходите в бюджета от данъчни плащания трябва да следват изменението на брутния вътрешен продукт. Когато има отклонение на тези приходи, това означава, че не се плащат съответно данъците, се крият и съответните осигурителни вноски или други плащания, които има към бюджета. От 2007 до 2009? От 2000 точно. Ние сме взели периода членство на България в Европейския съюз. Разбира се, целият този период функция има ръст на икономиката, но какво става? 46% е ръста на икономиката, но за мен на това е около, има един доста голям геп, който върви до 35% е ръста на приходите, т.е. изостава с почти 9% до 11%. И ако разгледате целият геп, който имате между приходите за този целият период, то е на 22 милиарда, което означава над 2 милиарда и 200 милиона всяка година са несъбраните приходи от данъци. Кога е най-голямо казвам, това разминаване? Кога е най-голямо разминаване? Най-голямо разминаването веднага в кризата. Когато естествено, което е нормално, може да се опознае, което е нормално, тъй като много от фирмите са, за да оживеят, са крили своите данъчни плащания. Тук, което обаче искам да кажа, че тези числа са значително занижени. Защо? Защото те са верни, доколкото се отнасят до данък печалба и до данък добавена стойност. Защото там не са променени ставките за тези години. Но доколкото, да кажем, събирането на осигурителните вноски или данъка от физическите лица, който се плаща, по доходния данък, там нещата не са точни, защото са деформирани от факта, че са изменени базови икономически параметри. Просто за вашите зрители да напомня, че 46% е ръста на брутния вътрешен продукт, но ръста на средната работна заплата е 121% за този период. Тоест, когато вие облагате социалните осигуровки върху 121 лев средния, тоест, говорим за едно многократно увеличение на базата, върху която се в това време са изменени минималния осигурителен доход, минималната работна заплата, тавана на осигуряването. Тоест, има достатъчно параметри, които този размер на сивия сектор да бъде значително по-голям, но ние не можем да влезем в тази дълбочина. И нещо, което е най-опасно според мен, приходите като структура в приходната част на бюджета от акцизи е запазена същата, независимо от много сериозните изменения в стойността на акцизите. 12% знаете за горивата, над 20 пъти за тютюна, алкохола, електричеството, естествения газ и така нататък, и така нататък. Да не забравяме, че са резко увеличени и обемите на консумация на горива, например, което е свързано с падането на цените на горивото, което беше, и общо взето просперитета на нацията, което е потреблението на това, на горивата е значително увеличено. Но приходите като в структура на бюджета
си остават същите. На фона на всички тези цифри, които ни казвате, откъде идва в най-голяма степен тази несъбираемост, за която говорите, по линия на данък добавена стойност и данък печалба или... Ние това, което откриваме, най-голямото, бих казал, отстъпление от нормалните очаквания, които са свързани с брутния вътрешен продукт, са данък ДДС, акцизи и данък печалба. Какво означава това за българската икономика? Главно фирмите, критика като цяло? Това означава, забележете си, всяка година само от това нещо са бюджета губи 2 милиарда и 300 милиона. 2 милиона и 300 милиона и това е само върха на айсберга. Тоест цялата сива икономика е значително по-надолу. Забележете вчерашното изказване на господин Валентин Златев, който твърди още по-страшни неща, за 40% контрабанден внос на горива, което там не се плаща. Там има корелация между акцизите, защото като не плащаш акцизите, не плащаш една добавена стойност. Така че нещата действително са огромни финансови потоци, които не отиват по нормалните посоки. Част от така пропазарно настроените икономисти и анализатори могат да кажат дори, че не трябва да се бори тази сива икономика, че прави определени фирми по-конкурентни. На този аргумент обаче... Не, така. Това, което вие казвате, тези хора, които крият си в сивата икономика, са смачкат коректните фирми. Защото те стават по-конкурентоспособни на базата на измама, а не на базата на по-добра работа. И фактически се разочароват коректния бизнес и го карат да се оттегли от бизнеса, което е смъртоносно за една развиваща се икономика. Какви стъпки могат да се предприемат? Вие излизате с някои конкретни предложения? Ние сме дали доста конкретни предложения. Едно от конкретните предложения, първо склонено, може би предварително въвеждане, ние има една доста сериозна, така интересна препоръка, вече облечена в проекто директива на Европейския съюз по уточняване на базата, по която се определя данък печалба. Тъй като в тази част ние забелезваме най-малко 4-5 инструмента как се крие печалбата в страната ни. Дайте малко повече разяснение тук около тази препоръка и как може да се подобри събираемостта. Аз ще ви дам съвсем просто. Да. За разлика от досегашния начин, когато печалбата не се облагаше там, където се произвежда продукта, може да се облага в други страни, навънка или на други страни. Тук при новата тази директива, цялата печалба се облага там, където е произведен продукта. Защото при нас известно е доста сериозно е навлезла в страната, те наречения трансфериране на цини. Система Transfer of Prices, известно като такъв жаргон. Да, една от най-известните системи за укриване. Да не говорим за много законни неща. Има законни неща, има като да кажем аутсорсване на външни услуги, неща, които са свързани фирми или така нататък. Не искам да влизам в тези детайли, но това е самия факт, че като огледате, независимо, че редица компании нямат печалба, дали е на плод на преоценка на активите или нещо друго, а всъщност инвестират. Тоест няма никаква икономическа логика да инвестираш и след това да се казва, че нямаш печалба. Да, това трябва да е още един сигнал. А защо печалвате? А защо инвестирате? Стигнахме до мерките, които могат по някакъв начин да ограничат тази сива икономика и да послужат в борбата с нея. Една от мерките, които предлагате, е нещо, което предизвика сериозни дебати през последните месеци, именно тези безкешови разплащания. Ако искате върху тази конкретно мярка сега да се концентрираме. Разбира се, безкешовите разплащания също е една от мерките. Аз ще напомня, само преди няколко години Стопанска камера предложи и беше закона, тази беше вградена от това предложение в изменението на закона. Във всички държавни институции, включително и общинските институции, да бъде въведено посттерминали. За да може по този начин да бъде улеснено плащането и да бъде намалено резко минаването през банковата система на отделните плащания на такси към бюджета и към съответните общини и данъци и такси. Тоест в този дебат вие сте на позицията, че трябва да се понижава тавана. Разбира се, в момента има революционни средства. Аз не искам да отивам към революционни средства, които заобикалят тотално банковата система, каквито се свързват те наречените blockchain, chain,
и така нататък, които върват в света с... За мен е, напредъка в технологията е коренно променя нещата и коренно променя услугите. И това продължи, това ще продължи през следващите няколко години с експоненциална скорост се развиват тези промени. Но това, което предлагаме на този етап категорично е, че във всички случаи кешовите плащания не са полезни за една економика, защото се крият съответни обороти, се крият и това е една от формите, разбира се, в доста малки размери за пране на пари. Да коментираме накрая, ако позволите, по-общо българската економика. Тръгнахме от сивата, но тя така или иначе е част от цялото. В последно време интересни изказвания излизат и от финансовия министър, имайки предвид тези ръстове, които постигаме и които се очаква до края на годината да реализираме. Дори така опасения изрази той за прегряване на икономиката. В същото време обаче пък преките чуждестранни инвестиции се понижават. Наскоро по-рано през седмицата излязоха информации, че българските емигранти в чужбина остават най-големия капиталов вложител в нашата икономика. Няколко така новини цифри нахвърлях, но има ли опасност от прегряване? Не, в никакъв случай няма опасност от прегряване. Прегряване на економика, когато ръстовете нараснат около 7 до 9-11 на 100, което е възможно, когато прегряването на подобна към... Ние говорим за... Дори ние сметаме, че потенциал на българската економика не се използва добре. Не е достигнат на този етап. Да. И не само това, а ние твърдиме, че голяма част от този ръст за това, защото България има невероятни международни условия през последните 3 години. Аз само ще ви напомня 3 неща, за да разберете. Първо, гледайте структурата на брутния вътрешния продукт. Структурата на брутния вътрешния продукт, това е ръст от 46 на 100 за последните 10 години, е постигнато основно по две направления. Резко подобряване на търговския баланс на страната, който от отрицателен стана положителен. По линия на износа. Не само по линия на износа, господине. Резко намаляване на вноса на петролни продукти поради цените на международните пазари. Не забравяйте, че беше 150 долара барела. В момента е 50 долара. А България е един огромен потребител на този внос беше. Тоест, подобрението на търговския баланс, което не зависи от България, от външни фактори, във всички случаи подобрява българската икономика. Втор момент. Събитията в Близки изток доведаха ръст на туризма в България. Това не е особена заслуга за това, че в Турция има проблеми или в Египет или в Тунис. Тоест, ние имаме не благодарение на нашите усилия, а поради международните условия, които бяха. И като добавим от това нещо, тъй като в структурата на брутния вътрешен продукт ръста, основни компоненти стават крайното потребление. Вие сам казахте, че няма инвестиции. Те се компенсират от крайно потребление. Ами не забравяйте това приход от имигрантите, за който говорим, който всяка година е около 3 милиарда, 3 милиарда и нещо. Не забравяйте необлагаемите средства, които идват по плащанията за селскостопанските арендите, които отиват, които не са облагаеми. Не забравяйте факта, който, че 3 милиарда и 600 милиона бяха дадени на гражданите от фалита на, от фонда за гарантиране на влоговете, които освободиха този ресурс и част отиде в потреблението. Тоест, това потребление, ние сме малка страна и не трябва да разчитаме толкова на потреблението, само на ръста на потреблението. И това, което е драматично за мен, е, че няма инвестиции, няма инвестиции както български, така и чуждестранни инвестиции. Тоест, доверието в българската икономика, доверието в българската държава е сведено до нивото на българските инвестиции. Накрая, накратко, понеже имаме буквално по-малко от една минута, възползваме ли се максимално от тази благоприятна среда и ако тези фактори, които изброявате, не останат така благоприятни за българската икономика, можем ли да очакваме проблеми? Естествено, че може да очакваме. Не забравяйте, че 2020 година ще има една преоценка на този огромен финансов поток, който е от Европейския съюз. Какво става? Какво става след Брекзита? Как се разпределят фондовете? Или спирането, или ограничаването на фондовете, или по нова система, която не забравя. Ние всяка година имаме ни финансови инжекции, която за мен е до някъде тази финансова инжекция, която е стимулира българската икономика. Какво би станало тогава? Да, петрола според мен е нали дългосрочно, ако прави човек стратегия, във всички случаи може би ще запази тези нива.
поради голямата конкуренция, която има на световните пазари. Но това е най-малкото. Без инвестиции, искам да кажа, първо няма да имаме устойчиви работни места, няма да имаме нови продукти. Вие самия не можете да ми кажете кои са новите продукти в износната листа на България, съществени. Да, има ръст на определени продукти, но ние нямаме нови продукти. Защо? Защото няма инвестиции. Добре, благодаря за този коментар. Ще видим как ще се развие ситуацията като цяло, разбира се, около българската икономика. Изпълнителният председател на Българска стопанска камара ви представих, Божидар Данев.